Още повече. Ма те трябва да бе. Сега ще видиш. Роската нещо се наточва. Шестачката ще ги мине всички. Да не станете всички фенове на седмици. Шестицата ще ги мине. А нещо, някой не може да е старт там. За шестица. Седмица. А ти 3-5 ли? Кой ще маха, бе? Да е на толкова така, че не знам. Някой иска ли да снима? Защото съм ви гледам. Там старта, бе! Айде снимай, моля се, защото ги гледам. Какво натискаш? Ми само гледаш, ето кой сега приближаваш. Само ги гледаш през това да се вижда горе-долу. Да не го изпуснеш, бе. Ага. Сега пише рек, нали? Да не го изпуснеш. Искаш аз да снимам или ти ще снимаш? Абе, снимай, нека снима. Добре, снимай. Какво беше за 2,5? Какво беше? Нещо, май се поупарахме. Ще дай ми види печката, бе, мене! Вземе нещо за пие, бе! След малко идват топерите, спортните ще ги. Тя все остава за това. Трябва само с този смотри. Кой мина? Това е накрая ти ли го излъпи? Ти не можа да тръгнеш тук, трябва само двамата да тръгнеш. Повторете с Мегов, бе. Давай, що вкара там, бе, Мего? Чуйте се! Чуйте! Една дължина, бе, ти не виждаш Една дължина беше. Една отвърки трябва. Вземи тази седмица. Само това не можа да тръгва. Айде сега, не може да тръгне. Тройката трябва да напира, бе. Вземи тази седмица. Сега ще пробвам тройка. Няма да попадам. Мен. Браво, браво, Мегов! Явно седмица, бе. Да. Но са много яки, бе. Бас седмица, аз направо.
Да, не, я гледах добре. Е, това да гледах какво го прави. Тия снимали така, това че това вече имаме 1000 пъти. Добре ли стана това да го снимали само с върпанията? А? Защо може да избегнат това долу, бе? Други отбор. Ремонт? Ремонт вика. Ако съм се годил в мен, така и два тавери, който чудо. Ама всеки случай върви. Намерихте ли ще? Класика жанра. Малко на планета я оставя. А? Как може 8 метра ще ти колко всеки върви, се малко повече от едно. Къде е капак на жена? В багажник. Добре. Вие сам станеш от час? Я снимай 3 гуми с свалят. Няма, че така не мога да видиш. Да се ослушание тук, всеки петък да боя да направят, аз ги организирам, мога да заповядат. Чак на боя, бе. Ако ма да... Не. Само дръжи. Подигаш го. Чо? Да се види. Дай на тубата. Тубата последна. Нали ги развивай, бе, църво? Ако отвърнем. Гумата сними. Като свале. Не, тук снимай. Завърти му да видим. Не, това е гуми. Абе, и чо, абе, тебе не те си от един чал. Дайте на този те си кой какво се виде. Кой се виде? Еми няма ти кой са, какво да правим? Цялата обоя на нас. Направо, тук там си. Не сме готови, ти ако намериш кола, с която да се бягаме. Защото няма да
Давай му тук, те ще видят. Я бутнете на него вратата. Хайде секунданта. Той няма да минава толкова близо. Аре, бъкшиш, това ли ти е спортния дух? Дай тук как завиват. Имаш ли късъчка? 2 часа и 1 минута съм снимал до тук. До 3 часа имаш още време. Йо. Батерия. Гледай си батерията от време. С нощи съм я заредил до дъно. Добре. Не, бе, нещата. Защото секунданта нещо говори, че няма ли коли. О, колиба! Виж! Негов една колиба дойде, виж! Мерси. Не, си купа колата заради колеги. Аз по принцип съм, въобще до сега не съм се гонен с друга колата. Той си мисли, че кара петите само една. На Мегов любимите коли, колибите. Да спрей в колата, що не го... 320 тройката. Не, чешем се. Добре бе, айде да идиш пер 200 маркачи, си купиш пер да си вземам. Ти Андро да си разработил неговата с шпера, знаеш какво ще ги прави? Неговите гуми са по-меки от моите. Мога ти кажа, че... Момчета, дръпни се малко, че не виждам колите. Ай, това хуй ли си, бе? Абе, добре, трябва да снимам от колата. От коя кола? 320 тройката. Или ако искаш кой е кило? Аз те кажа, не се качвам аз така кола. Какво да правим вътре, бе? Да се друсам само. Я гледай как хубаво си ги гледам отвънка. Еба си колите. Некой ще си падне гумата. Проверям температурата. Да ми е Абе, сега кола няма ли да пред? Не бе, тя не... Пазите се там. Аре, какво правите се разхождате, не мога вие ме да снимаме, бе. Ало! Балоните! Ръпни се. Ей, ма там много опасно е тук, бе. Да, верно, много опасно. Къде е много опасно, бе? Некой има ли ключа да я преместите? Много няма къде я минат, бе. Абе, пренесете го това, бе! Я, Има ли ключа? Махнете го това от тук. някой има ли случва с това? Чакай! Я, чакай! Еле! Чакай! Стой! Аре, организатора. Абе, те по принцип ще минат, ама не е много здравословно. Сцепва го, направо го сцепва това с 320 тройката. А то е сам. Те много тежат. Е, 3-5.
даде газ тази гума, как самачка става 35 лет. Абе и тази върти двете гуми, да не ви тази има. Стига ходихте пред камерата, мръднете малко. Големите имат първа, как няма да има 3-5 безперна. Тази кола безперна управляема, бе. Това е съдба, как виж като кораб. Как няма да има, чуше се. Въобще няма за какво говоря. Малко да как ще бъде. Май те са мъкнати само от това мъчето, защото ще стане. Абе, Мегов, аз те... Мегов, добре ли съм тука, бе? Върнете се назад, защото там минат. Аз му казах тук да търпира между двете. Малко изяде, бе. Как ще стърква, бе. Ще има. Има, Нямаше да искам. Абе, мара, далече фокуса нещо бега, бе. Той е за какво? Просто той отстръкахме, той нито ще върти колите, той ще каже само на първа система. Той ще каже, айде чо. Той няма да дигне и до... Няма да изпържи до макс. Си пържи примерно 5000 в Не, 5-6, тя до 8. До 6 така. Жуп, и край. За Мегов ли, бе? Не, за ефект. Браво, ми е жал.